Значи сега ще покажа един трик, за който трябва само едно тесте. И преди това да сте го подготвили, първо ще ви го представя, след това ще ви кажа описанието. Взимате едно пълно обикновено тесте. Ето така, разделяте го на половина. Ето обикновени карти. След това взимате и втората купчинка и я слагате отдолу. Сега както виждате, ето едната страна, ето и другата. Значи сега с лицето нагоре и с лицето надолу. Една срещу друга са картите, лице срещу лице. Сега ще трябва да изтегля една карта. Само да си избера. Ето тази. Както видяхте са с лицето, лице срещу лице. А сега изтеглям една карта, която е шестица. И ако я сложа отгоре, би трябвало всички карти да са обърнати. Сега ще видим. Да, сега вече сме към инструкциите. Преди фокуса вие трябва да имате една карта обърната така. И най-важното е, като показвате картите, не да направите така, за да ги видим, а да ги държите по-надолу. Като сложите така, ето, има оптична илюзия, че с лицето, лице срещу лице, но като кажете да обръщате карта, вие трябва да запомните от коя страна е обърнатата карта и като изтеглите, ето. И всички карти са обърнати.